Ако си мислиш, че България е нормална, значи просто си свикнал. Защото има неща, които правим всеки ден и които за чужденците са направо странни. И не говорим за ракията. Ето 11 неща, които са напълно нормални за нас, но не и за останалия свят. Номер 11. Даваме галени имена на всички. В България почти никой не си казва истинското име. Иван не е Иван. Той е Иво, Ванко, Ивчо, Ваню. Мария не е Мария. Тя е Мими, Марче, Марийче. И това за нас е напълно нормално. Но представи си как изглежда това за чужденец. Запознава се с Иван и след 5 минути чува: Ванко, ела тук. После някой казва: Ивчо, чакай малко. Трети го вика: Ваньо, къде си? И той си мисли: колко човека са това? А истината е, това е един и същи човек. И най-интересното е, че ние дори не се замисляме. За нас това е начин да покажем близост. Колкото повече варианти на името ти има, толкова по-близък си им. Има хора, които имат по 4-5 имена и отговарят на всички. Представи си да си чужденец и някой да ти каже: това е Георги. И след малко всички да му викат Гошо, Жоро, Гого, Геша. Няма шанс да разбереш кой е. И дори когато използваме цялото име, то пак не е точното име. Ние го членуваме. Казваме Иване, а не Иван. Представи си чужденец да каже не Джон, а Джоне. Това вече е следващо ниво на объркване. И за нас е толкова нормално, че дори не го забелязваме. Но ако някой ти каже пълното име без това окончание, това вече звучи странно. Ако чуеш Иван не, тогава вече знаеш. Има проблем. Номер 10. Сваляме обувките, когато влизаме в къщи. За нас това е нещо абсолютно нормално. Толкова нормално, че дори не се замисляме. Влизаш в нечий дом и първото, което правиш, е да се събуеш. Няма значение дали си на гости за 5 минути или за цяла вечер. Обувките остават до вратата. Но представи си как изглежда това за чужденец. Той влиза, готов е да си говори, да седне спокойно и изведнъж всички започват да се събуват. И той стои там и се чуди: аз трябва ли също? И още по-интересното, ако не го направи, става малко странно. Защото за нас това не е просто навик, това е правило, чистота, комфорт, уважение към дома. Даже често има и резервни чехли за гости. Влизаш, събуваш се и ти подават чехли, все едно си у дома. А за чужденците това е нещо много ново. В много държави хората си ходят с обувките навсякъде, по килими, по дивани. За тях това е нормално. Но тук, ако някой тръгне с обувки из апартамента, всички го гледат странно. И дори да кажеш: няма нужда да се събуваш, пак очакваш той да го направи. Това е онзи тип правило, което не се казва на глас, но всички го знаят. И най-смешното е, че ако ти отидеш в чужбина и те оставят с обувките, ти започваш да се чувстваш неловко. Стоиш и си мислиш: сега ще изцапам всичко. Защото сме свикнали, че домът е нещо отделно, нещо по-чисто. И точно това обърква чужденците. За нас е автоматично, а за тях е странно правило, което никой не им обяснил. Номер 9. Носим храна, когато ходим на гости. В България да отидеш на гости с празни ръце просто не се прави. Това е едно от онези неписани правила, които всички знаят. Няма значение дали отиваш при близки приятели, роднини или дори за малко. Винаги носиш нещо. Бутилка, десерт, салата, нещо. Но за чужденците това е доста странно. За тях отивам на гости означава просто да отидеш да си поговорите. И това е. При нас обаче нещата са малко различни. Тук отивам на гости и често означава ще има маса. И не просто маса, а маса отрупана с ядене. И то много. И дори да кажеш няма нужда да носиш нищо, всички пак носят. Това е част от културата. Показваш уважение, внимание, желание да дадеш нещо от себе си. Но най-интересното идва, когато всички донесат нещо и се получава храна за двойно повече хора. Тогава започва класическото: айде опитай това, вземи още малко, ама ти нищо не ядеш и дори да си сит, няма измъкване. За чужденците това може да е малко прекалено. Те си мислят, че отиват на кафе, попадат на малък празник и не разбират защо има толкова много храна и защо всички настояват да ядеш още. Но за нас това е начин да покажеш гостоприемство.
Колкото повече храна има, толкова по-добре. Ако накрая не си ял достатъчно, значи нещо не е както трябва. И най-смешното е, че дори след всичко това не те пускат просто да си тръгнеш. Започва втори ритуал. Чакай да ти сложа за вкъщи. Вадят се кутии, турбички, фолио и ти си тръгваш с още храна. И дори да казваш не искам, няма значение. Пак ще ти сложат. Защото за нас това е грижа. Да не останеш гладен дори след като вече си ял. За чужденците това е още по-голям шок. Отиваш на гости и си тръгваш с пакет храна. Номер 8. Не спазваме правила. После се ядосваме, че някой друг не ги спазва също. В България има един интересен парадокс. Всички знаем правилата, но често си казваме, айде, нищо няма да стане. Малко по-бързо на пътя, малко само за секунда да попитам нещо на опашката. Ще мине и така, и това се повтаря всеки ден. И в същото време се ядосваме, когато другите правят същото. Ядосваме се, че някой се прережда, че някой не си върши работата, че нещата не стават както трябва. Но рядко се замисляме, че ние също сме част от това. И още по-интересното е, че когато видим нещо нередно, най-често просто го подминаваме. Не е моя работа. Няма смисъл. И продължаваме. И така нищо не се променя. И тук идва разликата с други държави. Има един много показателен пример от Норвегия. Един мой много близък вижда как камион за боклук е изпразнил контейнера, но не го е върнал на мястото си. И решава просто да го премести. Не му коства нищо. Но тогава съсед му казва, не го прави. Защото ако ти го оправиш, утре този работник пак няма да си свърши работата. Ще свикне, че някой друг ще го прави вместо него. Но ако оставиш контейнера така и подадеш сигнал, работникът ще бъде глобен и ще се върне да си довърши работата. И следващия път няма да го направи пак. Там идеята не е просто да помогнеш, а системата да работи правилно. Номер 7. Едно от любимите ми. Казваме, отивам да се разправям. И не, това не е просто израз. Това е подготовка да отидем да си извадим някакви документи. Защото всички знаем какво ни чака. Отиваш да свършиш нещо уж елементарно и още от вратата виждаш опашката. Въздишаш и си казваш, сега почва, но ще чакам. Стигаш до гишето и там те чака класиката. Една сърдита лелка, която говори така, все едно ти трябва да знаеш нейната работа по-добре от нея. Вместо да ти помогне, започва да ти обяснява колко е сложно и невъзможно и защо не може да стане. И ти стоиш там и се чувстваш като най-големия глупак, защото не си донесъл още един документ, за който никой не ти е казал и няма откъде да знаеш. После разбираш, че процедурата е толкова усложнена, че ти искат всичко възможно. Документи, копия, подписи, още малко майчиното мляко ще искат. И дори да успееш да събереш и да подадеш всичко, ти казват срок от месеци. Месеци за нещо елементарно. А после, разбира се, този срок дори не се спазва. И ако посмееш да попиташ какво става, вече си влязъл в истинската разправия. Междувременно, докато чакаш на опашката, започваш да забелязваш нещо много интересно. Има хора, които минават за минути. Някой ги познава, друг се е уредил, трети направо им се взимат документите без да чакат. И ти стоиш там и се чудиш защо киснеш цял ден, а други минават като вип. В един момент започваш да се питаш дали изобщо си струва да чакаш. И обмисляш да си тръгнеш, но не. Вече си стоял толкова много. Няма смисъл, стоиш до края. И точно когато най-накрая дойде твоят ред, ти казват, това не е за тук, отиди на гише 5. И ти пак на опашка. Там започваш от начало. И най-смешното е, че дори след всичко това, ти пак не си сигурен дали няма те пратят на гише 3 за още един документ. И точно за това, когато казваме отивам да се разправям, ние наистина го мислим, защото това не е просто да извадиш документ. Това е едно цяло преживяване. Номер 6. Викаме си от балкона. В България това е нещо нормално. Толкова нормално, че дори не го осъзнаваме. Стоиш си вкъщи и изведнъж чуваш някой да крещи: "Пешо, слез долу!"
И никой не се стряска, никой не се чуди какво става, защото всички знаят. Просто някой вика някого отдолу. Представи си обаче как изглежда това за чужденец. Той си върви спокойно по улицата и изведнъж някой започва да крещи от 5-ти етаж. Гледа нагоре, оглежда се, не може да разбере кой на кого вика и защо. А ние си водим разговори така. Слизаш ли? Чакай малко. Ей сега, от балкон до улица, без никакъв проблем. Понякога даже се включват и други хора. Един от прозореца, друг от терасата и става като малък квартален чат на живо. И най-интересното е, че това не се случва само в малките градове. А дори в големите квартали пак го има. И никой не се дразни. Това е част от фоновия шум на живота. За чужденците това обаче е направо културен шок. В много държави хората избягват да вдигат шум. Не викат така, не си говорят от разстояние. Ако има да кажат нещо, ще звъннат, ще пишат, ще слязат. А тук директно викаш. И работи. Винаги работи. Няма нужда от телефон, няма нужда от съобщения. Един силен глас и всички разбират какво става. И интересно е, че това създава някакво чувство за близост. Познаваш хората около себе си, знаеш кой къде живее, кой излиза и комуникацията става съвсем естествена. За чужденците това изглежда странно и шумно, но за нас е просто част от ежедневието. Един бърз начин да кажеш «Ела», без да натискаш нито един бутон. Номер 5. Пием ракия преди ядене. За нас това е нормално. То е традиция. Сядаш на масата и още преди да има каквото и да е било за ядене, вече има ракия. Салатата идва, чашките се пълнят и започва. На здраве! Представи си обаче как изглежда това за чужденец. Той идва на гости, очаква вечеря и първото, което му дават е силен алкохол. И не е просто по една чашка. Айде по още една, айде още малко, айде за здраве, айде ако решиш да откажеш, започва разпитът. Как така няма да пиеш? Защо? Болен ли си? За нас отказът е по-странен от самото пиене. И тук идва другата разлика – начинът по който пием. В много държави хората или изобщо не пият, или пият бързо и се напиват. Докато при нас пиенето е бавно и напоително. Сядаш, говориш, отпиваш, малко по малко. Не е спринт, а маратон. Ракията не е просто напитка. Тя е социален ритуал. И това се вижда дори в ежедневието. Когато видим някой познат, не казваме «Хайде да пием по кафе някой ден». Казваме «Хайде да пием по ракия». Това е нашият начин да кажем «Хайде да се видим, да си поговорим, дай да седнем като хората». И най-интересното е, че храната идва по-късно, но ракията вече си върви. За чужденците това е културен шок. За нас напълно нормално. Един начин да създадеш настроение още преди да е започнала вечерята. Номер 4. Говорим силно и изглежда като караница, но не е. В България има един много странен момент, който за нас е напълно нормален, но за чужденците е направо шок. Стоиш някъде на ресторант, улица, вкъщи и чуваш двама души да говорят силно. Много силно. С жестове, с емоция, с прекъсвания. И ако си чужденец, първата ти мисъл е тия двамата се карат. Само, че не се. Те просто си говорят. За нас това е напълно естествен начин на комуникация. Ние не просто говорим, ние изразяваме себе си. С ръце, с тон, с емоция. И колкото по-оживен е разговорът, толкова е по-нормален. Понякога дори си викаме един през друг, прекъсваме се, повишаваме тон и въпреки това няма никакъв проблем. За чужденците обаче това изглежда като конфликт. Те са свикнали разговорите да са по-спокойни, по-подредени и по-тихи. Един говори, друг слуша. Докато при нас всички говорят едновременно. Не знам дали някой слуша. И най-смешното е, че ако някой говори прекалено спокойно, започва да изглежда странно. Все едно не е заинтересован, прави се на някакъв си или просто не му пука. И точно в това е разликата. При нас емоцията е част от разговора. Не е знак за проблем, а знак, че си вътре в него. Номер 3. Празнуваме именните дни почти като рождени дни. В България има нещо, което за нас е нормално, но за чужденците е трудно за разбиране. Това са именните дни. Защото при нас това не е просто дата в календара. Това е празник. И то сериозен. Представи си не рожденият ти ден, но пак имаш повод да събираш хора, да правиш маса, да черпиш. И интересно е, че понякога имения ден дори се празнува повече от рождения ден. Хората ти звънят, пишат, идват на гости, да си жив и здрав, да ти е живо името и се започва.
За чужденците това е много странно. Те са свикнали да си празнуват рождения ден и това е. Докато тук имаш още един празник. И не е просто формален, а съвсем реален. И дори много интересното е, че тук не винаги ти решаваш дали ще празнуваш. Понякога просто някой казва: днес ти е имен ден, идвай да черпиш, вече си въвлечен. Има и още нещо. При нас често хората не чакат покана. Те знаят, че на имен ден не се кани и просто идват. Това е напълно нормално. Вратата е отворена, масата се подготвя, хората се събират. За чужденците това е още един културен шок. Празник без покана, без предварителна оговорка, но с много храна и настроение. И интересно е, че ако не го отбележиш, хората се чудят защо. Как така няма да празнуваш? Че за нас това е повод да се съберем, да си говорим, да се хапнем, да се видим. Не е просто име. Това е още един празник. Номер 2. В България винаги има някой, който разбира от всичко. Това е един от най-характерните ни навици и, честно казвам, един от много забавните. Няма значение какъв е проблемът – здравословен, технически, строителен, автомобилен, футболен. Винаги се намира един човек, който казва: спокойно, аз ще го оправя. Не ти трябва лекар и има кой да ти каже какво ти е. Не ти трябва майстор и има кой да ти обясни как се прави. Не ти трябва механик. Има кой да ти каже какво е на колата. И най-интересното е, че този човек обикновено е напълно убеден в това, което казва. Говори с такава увереност, все едно го е учил с години. И любимият български момент: ако решиш да правиш нещо по колата пред блока, няма как да останеш сам. След 5 минути се събира група съседи, които разбират. Един гледа отстрани, друг сочи, трети казва: не, така няма да стане. Четвърти вече ти обяснява как той го е правил преди 10 години. И изведнъж имаш цял екип от експерти, без да си ги викал. За чужденците това е абсурдно. Те са свикнали, че ако имаш проблем, отиваш при специалист. Но при нас първо питаш кой разбира от това. И винаги има някой. И започват съветите: направи това, направи онова, по-добре така, аз така го оправих. И имаш поне 5 различни мнения за едно и също нещо. И това понякога наистина работи. Някой не е специалист, но знае как да го оправи. И това още повече затвърждава този навик. За чужденците изглежда хаотично. За нас е напълно нормално. Всеки има мнение, всеки има опит и всеки разбира. Номер 1. Казваме: обади се като стигнеш. И наистина го мислим. В България това не е просто израз от учтивост, това е реално очакване. Когато тръгнеш от някъде, от гости, от среща, от работа, почти винаги ще чуеш: обади се като стигнеш. И това не означава ако се сетиш. Означава наистина ми се обади. Или в днешно време пиши ми. За чужденците това е много странно. За тях това е нещо, което казваш без да очакваш нищо, но при нас не е така. При нас това е грижа, това е начин да покажеш, че ти пука дали човекът е стигнал добре. И най-интересното е, че ако не се обадиш, започва второто ниво. Започва звъненето: стигна ли? Къде си? Добре ли си? И ти си там, стигнал си, всичко е наред, но вече имаш пропуснато обаждане. И веднага знаеш защо. Защото някой те чака да се обадиш. За чужденците това е малко прекалено. Те не са свикнали някой да ги следи дали са стигнали. За нас е нормално. Това е част от културата да се грижим, да питаме, да проверим. И дори да ни изглежда дребно, всъщност е нещо много типично българско. Един малък навик, който казва много повече от 1000 думи. Бонус. Чакането по опашки. В България това е едно цяло преживяване. Отиваш някъде, нареждаш се и още от първата секунда усещаш напрежението. Всеки иска да мине по-бързо. Започва едно леко придвижване, напред, стъпка по стъпка. Все едно така ще стигнеш по-рано. В един момент вече буквално дишаш във врата на човека пред теб, а човека зад теб те подпира. Няма лично пространство, няма дистанция. Всички са на 10 см един от друг. И това някак си се приема за нормално. И започва класиката: аз съм само да питам нещо. И изведнъж този човек се оказва пред теб. После още един, после още един. Пререждането е като скрито изкуство и ако някой на гишето се забави дори за секунда, веднага се усеща напрежение. Въздишки, погледи, мърморене: айде бе, какво направи? Всичко това върви в комплект. За нас това е просто част от ежедневието, но ако го види чужденец, ще се шокира, защото в много западни държави хората стоят на разстояние, чакат спокойно, никой не се бута. И дори касиерката да се заговори с някое дете, никой не бърза, никой не нервничи. А при нас всеки е готов да тръгне напред още преди да е дошъл редът му. И въпреки всичко това, ние пак
чакаме, мърморим и накрая минаваме. Защото това е просто част от българската опашка. И мога да ви разкажа една лична история. Возим се в кола в Норвегия с наша много близка и на едно кръстовище спира такси. Вместо да отбие, човекът просто спира на място, започва да се разплаща, вади багаж. Може би около минута се забави. Аз веднага се изнервиха за толкова ли не можа да отбие вдясно. Защо трябва всички да го чакаме? А жената, която шофираше, ме погледна и каза: защо си толкова припряна? Какво значение има дали ще стигнеш с 30 секунди по-бързо? Какво ще правиш с тия 30 секунди? Кому е нужен този стрес, който сама си причиняваш? И това беше моментът, в който си даваш сметка колко различно възприемаме времето и чакането. При нас всяка секунда е напрежение. При тях това е част от деня. И това е част от нещата, които за нас са напълно нормални, но за чужденците изглеждат странни. Истината е, че всяка култура има своите навици. Някои са смешни, други странни, трети просто различни. И точно това ни прави интересни. Някои от тези неща може да ти изглеждат напълно естествени. Други може би те дразнят, но всички ги разпознаваме. Сега ми е интересно, кое от тези неща ти се струва най-нормално и кое най-много би объркало един чужденец. Напиши го в коментарите. Абонирай се, защото ще има още такива видеа.